не мили не драги. Не не драги е повест написана от Иван Вазов през 1883 г. Съдържание на презентацията, жан и композиция, теми и проблеми, робство, свобода, герои, статистика, действия, 10 глава, сбъднатата мечта, разочарованието, интересно, съпоставка, теория. Жан и композиция, автобиографичната повест на Иван Вазов, Немили Недраги заема ключово място в българската литература. Тя е публикувана в списание «Наука» през 1883 година, а на следващата година по нея Вазов създава пиесата «Хъшове». Нейните театрални и телевизионни варианти привличат широка публика. Вазов обича да представя портрети на реални хора в своите творби. Жан и композиция Вазов тръгва от личните си наблюдения и понякога с понякога с усмивка ни представя премеждията на хъшовете. Тяхното поведение не винаги е безукорно, но любовта им към България и свободата никога не ги напуска. За прозата на Вазов е характерно редуването на подобни патетични моменти с други, които пораждат усмивка. Теми и проблеми, повеста, немили недраги, както и голяма част от творчеството на Иван Вазов, е посветена на борбата за свобода и нейните герои. Възхищението от техните дела се съчетава с тъга, породена от нерадостната им съдба след освобождението. Робство свобода, повеста, немили недраги е художествен израз на епоха, изпълнена с трудности и лишения, с мизерия и недоимък, но и с истински патриотизъм и неугасваща вяра в реалността на свободата. Писателят изгражда света на българската емиграция, в който робството е реалност. А свободата, мечта свят, населен с горди личности, осъзнали, че житейският им път на достойни хора е свързан за винаги с борбата за свободата на родината. Робство-свобода, робството и свободата са основни мотиви в повествованието. Те са конкретни пространствени и времеви стойности, характеризират светоусещането и духовната същност на героите. Отхвърлили робството, хашовете посвещават живота си на освободителното дело. За тях достойният житейски избор е в съдбовната отдаденост на борбата и в личната жертвоготовност. За емигрантите робството е най-голямата болка, а свободата светъл идеал. Робство-свобода хашовете са хора, напуснали принудително своята родина. Техният живот в чуждата страна, Румъния, е тежък. Търпят унижение и презрение, те не намират мечтаната свобода. Героите осъзнават, че животът им ще има стойност само в една свободна родина. За това са готови да дадат всичко, дори и живота си за свободата. Различни по характер и нравственост, хашовете са обединени от омразата си към поробителите. Робство-свобода, те съществуват в две пространствено времеви измерения. Първото, свързано с настоящето и с физическото оцеляване в Румъния, а второто, фокусиращо духовните им стремления, е родината, далечна и мечтана, обичана и жадувана, в която е споменът за славното минало и мечтата за героично бъдеще. Робство свобода, описанието на мъгливата браилска нощ в началото на повеста създава мрачно и тягостно настроение. Внушава трагизма за житейската участ на героите. Хашовете се намерили пристан в кръчмата на странджата зад, едно малко, тясно, защитено с железни пръчки прозорче тя е не само подслон и убежище, а и символ на родината и свободата. В мизерната обстановка страдалците намират хляб и постеля, но и нещо много по-важно, духовна подкрепа, успокоение, сигурност и увереност. Робство свобода, а в душите си хашовете са постигнали свободата. Те са познали горчивината на робството. Проявили се дързостта да се опълчат срещу него и да загубят най-ценното, топлината и уюта на родния дом. Те не биха могли да живеят отново в робство. Затова единственият им възможен път е борбата за свобода. С тази борба са свързани и мечтите им и светлият им идеал. Напомнят им идеала, свобода или смърт. Робство свобода, те са страдалци, носещи белезите на преждевременна старост, на бедност и решения. Чрез страданието тези герои доказват обичта си към отечеството. Копнежът за свобода задълбочава чувството за чест и достоинство, формира устойчивостта на характера. Те са приели жертвата в името на свободата. Бръчков, идеалист и мечтател, е завладян от духовната сила на хъшовете, гледа ги с благобовение и приема с цялото си сърце техния идеал. Робство Свобода, дунавът се явява едновременно и непреодолима граница и свещена връзка с родното пространство. С отечеството е свързано миналото и бъдещето на хъшовете. Техният дълбок копнеж по зелените хълми на България трогва със своята безкорисност и всеотдайност и разкрива в името на какво е скъпата им саможертва, и те ходеха често на брега на Дунава и гледаха зелените хълми на България. Робство-свобода, всеки хъш носи в себе си образа на порубеното отечество и е готов да даде живота си за свободата. В името на свободното бъдеще Македонски изпълнява трудната и отговорна мисия, забравяйки за себе си и своята сигурност. Отговорността и дългът, силната воля и пълната отдаденост на борбата и свободолюбието му помагат да преодолее трудните препятствия и го правят един от типичните образи на българския хъш. Герои, главните герои в повеста са, Македонски, Попчето, Бръчков, Странджата, Знаменосецът, Феджията, Мравката, Владиков и Речека. Статистика да според статистиките 10 глава от повеста, не милине е главата към която е имало най-голям интерес, главата представлява, 1. Пътя по замръзналата река, 2. Ивицата не замръзнала вода, 3. Срещата с влаха, 4. Преминаване по импровизирания мост, 5. Опасност от срещането с турския часовой, 6. Предаване на писмото на Васил Левски. Десета глава, художествената функция, заледения Дунав, големите студове, силните северни ветрове очертават контурите на една заредена с драматизъм природна картина. Тя дава представа за условията, при които героят трябва да изпълни поставената задача. Тишината, която царува наоколо, сякаш крие предупреждение за близка опасност и създава у читателя чувство на напрегнатост и неопределено очакване. Десета глава, анализ, едно. Описанието на февруарската нощ на брега на Дунава, 20 февруари, мразовита нощ, зловещ грак на чайките, ледът, който е скувал реката, ледовития вятър в снежната пустиня. Дунава е олицетворен и прилича на живо същество между родното и чуждото. Десета глава, анализ, 2. Нерешителност и решителност, трудностите пред македонски, Тутък си на пътя му се изпречи една черна ирица, македонски се спря, слисан пред това нежелано препятствие. Водата, черна, страшна, шумеше глухо пред него и отваряше една грозна пропаст за стъпките му. Македонски стоя няколко минути в нерешителност. Нерешителност, мощният вятър бруреше лицето му, но той не чувстваше. Най-после тръгна назад бързо, решително. Решителност. Десета глава, анализ, 2, едно срещата с замръкналия влах, македонски, когато това безумно съпротивление докара до беснотия, стана прав, хвана дъската за единия край, опря си крака до корема на влаха и с едно бързо извиване я е измъкна от ръцете му, издигна я възло и я стовари по главата му с една страшна сила. Влахът не мръдна повече. Убийството на влаха добавя нов детайл в противоречивия образ на македонски. Десета глава, анализ, 2. 2 преминаването по импровизираният мост, той е импровизиран мост. Широк педя и половина, едва се опираше на краищата на леда. Една никаква случайност, едно малко кривнуване можеше да го събори. Македонски, който от години не беше се кръстил, сега притая зающа яма неволно вдигна ръката си и се прекръсти. Стъпи на страшния мост и премина благополучно на другия бряг. Прекръстването добавя нов детайл в образа на македонски. Десета глава, анализ, 3. Душевните преживявания на македонски. Македонски се приближаваше към българският бряг и ясно виждаше светлините, що излизаха от малките прозорчета. Той вървеше към точката, която пресичаше на две равни половини разстоянието между две стражи знаеше, че там пороите се издълбали едно долче и той мислеше да влезе в него. Необясними чувства сега вълнуваха македонски. Той угаждаше, че колкото по-скоро доближи до желания Берак, толкова по-много влизаше в областта на премеждията и опасностите. Чувстваше това и бързаше. Десета глава, Анализ, 3, едно изпитанията пред героя, стъпвайки в дола се гледа, че на 50 крачки от него, нещо като човек бавно приближаваше македонски привидя му се даже, че по на непознатия стърчеше нещо, навярно пушка. Македонски бързо се сниши и залепи до яра. Тоягата се заби в глината, откърти я и тя произведе глух шум. Македонски се услуша и гърдите му бъхтеха. Над него висеше пепелявото зимно небе. Грозно, мълчаливо, застрашително. Той се услушваше неподвижно с револвер насочен нагоре. Докато чака Турчина почти замръзва. Противопостаряне, вътрешно състояние и външен вид на Македонски, вълнение и неподвижност на героя. Героят е сам пред изпитанията. Десета глава, анализ, 3, две пътя до къщата на баба Тонка, Македонски познава покрайнините на Рущук и е уверен в стъпките си. След като се маха от брега, тръгва нагоре към къщата на баба Тонка. Прилича на вълк, който обикаля през нощта. Когато стига до къщата на баба Тонка и чука на портата й. Десета глава, Анализ 4. Срещата с баба Тонка, кой си? Попита един женски глас, твой син. Отговори македонски. Вратата скръцна и Баба Тонка се показа, тука ли е дяконът. Попита той, вместо отговор Баба Тонка попита, от дека идеш, от Брейла, чакате, каза тя и тръгна пред него. Македонски е сдържан и сериозен и дава кратки и ясни отговори. Като например, твой син защото нейната къща е скривалище на всички четници. Десета глава, анализ, 5. Срещата с дяконът, пред един стол, претрупан с книги, хартии, вестници, с червени восъци и други писалищни потребности, седеше левски, наметнат с кожух, и пишеше, тая подземна стая служеше за писалище и работен кабинет на всички апостоли и агенти, които нощуваха тайно в дума на баба Тонка, македонски седна на посланото с червенки или мудърче, усети ли те някой? Беше първата дума на левски, никой, е. Македонски бръкна в пазвата и му връчи едно писмо. Апостолът притегли свеща до себе си и хвана внимателно да прочита. Сбъднатата мечта, хашовете не забравят нито за миг, че в отечеството положението е много тежко, там турците глобят, събличат, убиват, позорят. Такова е лицето на робството от което хашовете са избягали, защото дори и страданието е по-добро от робството. Той изпълва душите им с гняв и жажда за борба, те вярват, че ще удари часът, когато ще бъдат полезни за отечеството си. Сбъднатата мечта, през целия си живот те носят съзнание за това, защото осъзнават значимостта на идеала, ще се бием още, братя мой, ще се бием за свободата на България. Да живее България! В битката при Гредетин за родината умират повечето от героите в повеста. Остава жив само македонски. Дочакал свободата той става свидетел на нова България. Разочарованието, живота в Нова България е една дълга агония. Мечтите на героя отново са се разминали с реалността. Той пак е самотник в едно общество, забравило идеалите на борците. Този път герой е немил и недраг в собствената си свободна родина и вече няма какво да противопостави на студенината от чуждението. Изгнанието в отечеството е най-страшно. Интересно, Тонка Обретенова е единственият женски герой в повеста «Немили недраги». Къщата музей на Баба Тонка в Русе представлява внушителна сграда с две надземни и един подземен етаж, построена е през 1909 година. Фамилията Обретенови е символ на неуморният български дух и стремеж за национално освобождение и независима църква. Основоположник е Тонка Обретенова, жена с силен дух, неуморна и безстрашна, има предания, че заседанията на комитета основан от Васил Левски са се провеждали в къщата на Баба Тонка. Съпоставка сравнение на старата и новата къща музей на Баба Тонка. Теория, моята теория е, че тя е имала седем деца. Пет от които момчета и две момичета. Всички активно взимат участие в революционните действия. Три от момчетата умират и остава Никола. Той е участвал в ботевата чета, бил е заловен, но жив карват го в затвора но при подписването на Сан-Стефанският мирен договор той е освободен и се завръща в Рощук. Теория, периода в който къщата е била без стопани тя се е саморазрушила, или част от нея. Когато Никола се завръща в Рощук продължава активно да работи за развитието на вече свободна България. Става кмет на града 1907 година, а къщата музей е построена през 1909 година, за да живее Никола в нея на мястото на Старата. Край, благодаря за вниманието!